и днес ще кажа кандидатурата ми за менчетата SMP. Да. Ама той е за телефон. Тук си говоря с едни приятели. Ще има линковете за каналите им долу в описанието. Много искаш. Това е кула, в която аз може да живея. Ето, има легла, има честове, има печка, има крафтинг тейбъл, букшелфове. Паднали се. Тук имаше едни картини, все едно е телевизор и масичка и джубокс. Това ми е кандидатурата за сървъра. Общо взето и дано да Гейм България да го гледа и чао.